слушайте и както казва апостол Павел, размишлявай върху това, което ти казах и Господ ще ти даде да разбереш всичко. Размишлявайте върху Божието Слово и Господ ще ви даде да разберете всичко. Добре, тогава дайте да направим една молитва. Какво ще вземем за база на молитвата? Дайте да вземем това, което сме говорили днес като база за молитвата. Искате ли? Защото след като Бог ни води да говорим такива неща, това вече не е наше, нали? След като Той ни води да говорим такива неща, нека пък и да се молим върху тия неща. Трябва да се научим да се молим върху самото Слово. Тук беше тематичната молитва. Добре, ето това е върху което можем да се молим. Ще почнем от началото. Можем да го ползваме като материал. Една основа за нашата молитва. Значи, нека сега може всеки да се чувства свободен. Ако искате прави, ако искате седнали, но искам да си отворите устата. Това е много важно. Със сърце вярва човек и се оправдава. С уста прави изповед и се спасява. Така че с устата да правим изповед и по възможност нека изповедта да не е шушукане. Нека изповедта да е ясна, така че и вие да се чувате. Хубаво е Божието Слово, като го говорите да се чувате. Хубаво е, като се молите да се чувате. Да си чувате гласа. Вярата идва от слушане. Като изповядваш Словото, по-велик е този, който е в мен, от този, който е в света. И като го кажеш, хо! Кой го каза това? Аз му казвам, за мен ли става въпрос? А пак да го кажа. И сам себе си се окуражаваш. Може даже пред огледалото да го кажеш. Така че нека да започнем с тази молитва. Ето тук отдаваме ти слава и хвала, святи Боже, и идваме при тебе в молитва. Значи всичко, което ще просим в молитвата, ще бъде в името на твоят Син Исус Христос, който е наш Спасител и наш Господ. Така че ние заставаме в молитва пред тебе да просим и те моля да ни учиш. Римляни 8:26. Святи Душе, ти ни учи, защото не знаем да се молим както трябва, но ти говори чрез нашите и ходатайстви, чрез нашите неизговорими стенания. Неизговорими стенания. Така че те молим, Господи, ти да говориш чрез нас. Ти да ни водиш, ти да ни учиш в молитвата. Учи ни на Божието Слово. Учи ни как да четем и разбираме Божието Слово. Учи ни как да прилагаме Божието Слово. Учи ни как да използваме Божието Слово като меча на духа. Учи ни, Господи, как да активираме ангелските воинства в името на Исус. И даже може да повтарят тези, които искат след мен, може да повтарят. Така. В името на Исус сега се молим, Отче. Деяние 1:8, ще приемете сила, като дойде върху вас Святия Дух. Благодарим за Святия Дух. Аз ти благодаря за Святия Дух. Благодарим за Святия Дух. Ако някой няма кръщение в Святия Дух, да приеме, те молим. Нека твоята църква да бъде въоръжена с присъствието на Святия Дух. Твоята църква да бъде въоръжена, всеки един от нас да бъде въоръжен, да бъде облечен със сила отгоре. Облечени със сила отгоре. Благодарим ти за обличане със сила отгоре. И сега те молим Твоят Святи Дух да изпълва нашите мисли с Твоите мисли. Защото Твоите мисли не са като нашите мисли. Изпълвай умът ми с Твоите мисли. Искам Христовият ум. Искам Христовото Слово да изпълва умът ми. Христовото Слово да изпълва умът ми. Нека Твоето присъствие да бъде и в моите емоции. Искам Твоите чувства и емоции да ме завладеят, Господи. Искам Твоята любов, радост, мир да ме завладеят.
дълготърпение, благост, милост, милосърдие, кротост, себеобоздание. Искам плода на духа в мене, Боже. Не делата на плътта, а плодът на духа в мене. Искам волята ми да бъде подчинена на Твоята воля. Е, сега е мястото за това. Не моята воля, а Твоята. Да подчиня моята воля на Твоя. Помогни ми, Господи, да подчиня моята воля на Твоята воля. Моята воля на Твоята да бъде подчинена. Да дойде царството Ти, да бъде волята Ти както на небето, така и на земята. Моля Те, моите устни да говорят Твоето Слово. Моля Те, Твоят Дух да говори чрез моите устни. Твоето Слово да говори чрез моите устни. И Те моля, Твоят Дух да действа чрез мене. Твоят Дух да действа чрез мене. Нека дарбите на Святия Дух да се освобождават чрез мен, да се освобождават чрез църквата в името на Исус. Аз изповядвам днес, че Ти си Господ и Ти си Бог. Ти си Господ, Ти си моят Господ и Ти си моят Бог. Днес обявявам Исус Христос за Господ и Бог на моето сърце. Айде да го обявиме. Исусе, Ти си Господ, Ти си Бог на моето сърце. Ти владей в сърцето ми. Ти владей в тялото ми. Ти си моя Господ, Господ Исус. Ти си моя Господ. Днес обявявам Господ Исус за Господ на моя дом. Господ на моите деца. Исус Христос, Господ на дома ми. Ние всички сме Твои деца и слуги. Но Ти си Господ на дома ми. И всеки друг, който иска да господарува в моя дом, аз го смъмрям в името на Исус. Исус Христос е Господ на дома ми. Прокламираме го. Даже можете да си го напишете вкъщи на една рамка, да го сложите, да се подпишете, че Исус Христос е Господ на дома ми. В името на Исуса. Исус Христос, Господ на служението ми. Исус Христос, Господ в църквата. Исус Христос, Господ в работата ми и в бизнеса ми. Да. Исус Христос да е Господ. Тук в църквата съгласни ли сме Исус Христос да е Господ? Някой да има проблем с това? Някой да иска някой друг да е Господ тук? Добре, съгласни сме, в съгласие искаме Исус да бъде Господ. Искаме Исус да бъде Господ в църквата, установен, трайно, стабилно в църквата Господ. Седнал на трона в тази църква. И в този град. И сред българите в този град. Исус Христос да бъде Господ в сърцата на всички българи в Лондон. Всеки един българин, всяко сърце да се подчини под Господството на Исус Христос. Ние се молим, Святи Отче, всяко едно сърце да се подчини на Господството на Исус Христос. Ние Ти благодарим, Господи, за нашето новорождение. Благодаря Ти, че сме ново създание в Христа Исус. Ново създание в Христа Исус. Нов човек. Аз съм нов човек. Кажи, аз съм нов човек. Аз съм нов човек, новороден човек. Аз съм Божие дете. Аз съм Божие дете, възкресено от смъртта. Аз съм Божие дете, възнесено в позиция на власт и сила. Намирам се в Христа в небесни места. Духът ми е в Христа в небесни места. Седнал съм в Христа в небесни места. Благодаря Ти, Боже, че Ти си възкресил духът ми. Благодаря Ти, че си ме направил Божие дете.
Благодаря ти, че съм възнесен в небесните места, в позиция на власт. И цялата сила на врага под нозете на Исус и цялата слава си ми подарил над началства, власти и сили. Благодаря ти, Святи Боже. Учи ме, помагай ми, учи ме, укрепи ме във вяра, изпълни ме с вяра в името на Исус Христос. Моля те, дай ми откровение върху Твоето царство. Искам откровение върху Твоето небесно царство. Откривай ми и нека Твоето царство да бъде в мен. Нека Твоето царство да бъде в дома ми, в църквата. Моля те за Твоето царство. Ти си моя цар. Исусе, Ти си нашия цар. И искаме, нека да дойде Твоето царство както на небето, така и на земята. Твоята воля както на небето, така и на земята. Благодаря Ти, Господи. Моля те за Твоите ангели. Изпращай ангелите си. Заповядай на ангелите си за нас. Да ни пазят. Да ни защитават. Да ни слугуват. Заповядай на ангелите си за нас. Заповядай на ангелите си за децата ни. За семейните ни. За родителите ни. Заповядай на ангелите си за нас. Да ни пасят във всичките ни пътища. Имате сигурно хора в България. Заповядай на ангелите си за нас. Да ни пазят на всичките ни пътища. На ръце да ни носят. Да не ударим камък ногата си. Никакво зло няма да те сполети, нито ще се приближи аз до душата ти. Молим те това слово да бъде верно за нас. Според Псалм 91 стих 10. Никакво зло няма да те сполети, нито ще се приближи язва до шатъра ти, до дома ти, до семейството ти. Защото ще заповяда на ангелите си, Господи, никакво зло да не се приближи до нас, никаква болест да не се приближи до нас, никакъв грях, никакъв демон да не се приближи, никакво злощастие, никакви инциденти. Пази ни от инциденти. Пази ни от зли човеци. Пази ни от зли духове. Заповядай на ангелите си за нас да ни пазят. На ръце да ни вдигат, да не удари по камък ногата си. И те моля, давай ни да стъпваме на лъв и аспит. На млад лъв и змия да стъпчеме главите. Давай ни власт на тия сили на врага да побеждаваме в личния си живот. Укрепявай ни, Господи. Нека да не отслабне вярата ми. Да не отслабне вярата ми. Да не отслабва вярата ми, но да се укрепва. Придай ни вяра, Господи. Нека викаме, Господи, придай ни вяра. Господи, придай ни вяра. Господи, придай ни вяра. Искам вяра. Силна вяра. Синапото зърно на вяра. Постоянна вяра. Вяра в Бога. Вяра в Божието Слово. Не в обстоятелствата. Помогни ми да отклоня погледа си от проблема. И да поставя погледа си върху Словото. Помогни ми да отклоня погледа си от проблема, от планината и да поставя погледа си върху Господа. Помогни ми да отклоня погледа си от грижите и да поставя погледа си върху Господа, върху Словото. Помогни ми да възложа всяка грижа на Тебе и дръж погледа ми към кръста. Ти си моят Господ. Ти си моят помощник. Благодаря ти за Святия Дух. Святия Дух е мой Бог. Святия Дух е мой Господ. Святия Дух е мой утешител.
Святи Душе, Ти си мојат помошник. Ти си мојат пријател. Ти си онзи којто е винаги с мене. Аз Ти благодаря за Твоето присъствие. За това, че никога не ме оставяш сам. Благодаря Ти с вяра, че Ти никога не ме оставяш сам. Дори когато си мисля, че съм сам, Ти си с мен. Научи ме да ходя с Теб. Научи ме да общувам с Теб. Научи ме да пребъдвам в Теб и Ти в мен. Научи ме да Те следвам. Святи Душе, научи ме да Те следвам. Научи ме да чувам гласа на моя пастир. Научи ме да чувам гласа на моя пастир. Да разпознавам гласа на моя пастир. И да се подчинявам във всичко. Благодаря Ти за Твоята сила. Благодаря Ти и за Твоята любов. Помогни ми да се приближавам при Теб. И Ти се приближавай при мен. Ти си моята сила. Господ е моя сила. Господ е моя канара. Господ е моя крепост. Господ е моя защитник. Господ е моя щит. Господ е моята победа. Господ е моя мир. Господ е моето спасение. Господ е моето изцеление. Господ е моето освобождение. Господ е моето благословение. Господ е всичко. Ти си моят ключ към всичко. Отключи заключените врати. Отключи заключените врати. Защото Ти имаш ключа. И заключи всяка врата на дявола. Заключи всяка врата на дявола в живота ми, в семейството, в църквата. Заключи всяка врата на дявола. И отключи всяка врата, която е била залостена. В името на Исус. Пробив! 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 Да се струшат! Да се струшат! Да се струшат бариерите! Да се струшат бариерите! Да се струшат бариерите! Да се разкъсат веригите! Да се разкъсат веригите! Да се разкъсат веригите! Да се разкъсат веригите! Огъня на Святия Дух Божий, изпълни ни със Святия Дух и с огън. Изпълни ни със Святия Дух и огън. Изпълни със Святия Дух и с огън. Огън! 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 Огън от небето. Молитвата ни е огън. Благодаря Ти за дара на молитвата. Словото Ти е огън. Благодаря Ти за дара на Словото. Молитва и Слово. Научи ме да пребъдвам в молитвата. Постоянно да се моля. Непрестанно да се моля. В Духа. Духът ми да пребъдва в молитва. Духът ми да пребъдва в Словото. Слово и молитва. Слово и молитва. Направи ме силен. Господи, не искам да съм слаб. Не искам да бъда победен. Не искам да ме побеждава страховете. Ти страх. Не те приемам. Отхвърлям те. На база на Божието Слово. Не съм приел такъв дух. И не приемам дух на страх.
Не приемам дух на страх. Не приемам дух на страх. Не приемам дух на страх. Дух на страх, аз ти заповядвам в лошото име на Исус. Вън от моето сърце, вън от моя живот. Махай се, махай се, махай се, махай се. Вън, не те искам. И никога не се връщай. Никакъв страх. Дух на страх не сме приели. Всеки дух на страх. Вън, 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 вън. Искам дух на сила. Боже, дай ми дух на сила. Дух на любов. Божия любов. Изпълни сърцето ми с агапет любов. С Божията любов. И дух на себе владение. Self-control. Sound mind. Изпълни сърцето ми. Всеки страх да ме напусне. Страх от подлудяване. Страх от смърт. Страх от тъмнина. Страх от бъдещето. Страх от излизането. Страх от животни. Страх от насекоми. Какъвто и да е страх. В името на Исус ти заповядвам. Махни се от живота на хората. Всеки страх да напусне. Изпълни ме с смелост. Изпълни ме с дързост. Изпълни ме с Твоята вяра. Съмнението, колебанието, неверието и страховете да се махнат от мен в името на Исус, не ги искам. Боже, изпълни ме с духа на вярата. Дух на вяра в сърцето ми. О, дух на вяра, изпълни сърцето ми. Божията вяра искам. Вярата на Бога в сърцето ми. Вярата на Бога в сърцето ми. Искам оная вяра, дето мести планините. Дарбата вяра. Плодът на вярата. Вярата, която мести планини в името на Исуса Христа. Искам Божията вяра. Христовата вяра. И Христовия мир. Искам Твоят мир, Боже. Ти даваш мир. Исусе, Ти даваш мир. Искам Твоя мир в сърцето ми. Искам Твоят мир да ме води. Твоят мир да ме управлява. Искам Твоят мир. Всяко безпокойство, притеснение, грижи възлагам на Христа. Всяко притеснение, сети се какво се притесняваш в момента, даже в момента са помъти. Земи ги символистично и ги дай на кръста на Христос. Грижи, безпокойства, притеснения предавам на Христовия кръст. Грижи, безпокойства, притеснения давам на Христовия кръст. Как ще се омъжа? Как ще се оженя? Къде ще живея? Какво ще работя? Какво ще се храня? Какво ще стане в бъдеще? Какво става с България? Какво става с роднините ни? Всякакви притеснения и безпокойства на кръста! Името на Исус. Всяка ваша грижа на Тебе възлагаме, защото Ти се грижиш за нас. Кажи му, всяка моя грижа на Теб възлагам, защото Ти се грижиш за мене. Всяка моя грижа давам Ти ги. Уморих се, Господи! Уморих се, Боже! Уморих се, Господи! Уморих се от тия грижи да ги нося. Уморих се от тия проблеми да ги нося. Давам Ти ги, дай ми Твоя мир. Давам Ти ги с радост, дай ми Ти Твоя мир. Така или иначе не мога да се оправя, давам Ти ги с радост, дай ми Твоят мир. Дай ми Твоята радост. Искам от Тебе правда, мир и радост в Святия Дух. Господи, искам правда, мир и радост в Святия Дух. Правда, мир и радост в Святия Дух искам. Искам плода на Духа в себе си. Алелуя! В името на Исус всички тия поднебесни сили. Връзваме ги ние. Вие, сили на тъмнината, които оперирате срещу мен и домът ми, срещу служението, срещу църквата.
Вие демонични сили, които не ви виждаме, но знаеме, че оперирате, ние ви връзваме в името на Исус в единство. Връзваме ви в името на Исус в единство. С тройното мъже, което не се каса лесно. Връзваме ви и развързваме. Развързвам себе си, развързвам децата си, развързвам родителите. Развързвам всеки един от вас в името на Исус. Развързване. Развързване на ума. Развързване на емоциите. Развързване на волята. Развързване на духа. Развързване на тялото. Развързване от болести. Развързване от немощи. Развързване от всяко зло. А в името на Исус, нека тия сили да бъдат арестувани. Арестувай ги, Господи! Арестувай ги, Господи! Тия. Арестувай ги, вкарай където трябва да ходят. Дяволе, аз не се съгласявам с тебе. Няма да ти дам място. Гони враговете си и ги стигна. И не се върна, докато не ги довърши. 18-ти псалм. Гони враговете си и ги стигна. И не се върна, докато не ги довърши. Кажи сега, в името на Исус, ще гони враговете си. Ще ги стигна. И няма да се върна, докато не ги довърша. Решителност. Ще гоня враговете си. Ще ги стигна. Няма да се върна назад. Докато не ги довърша. В мощното име на Исуса Христа. Така че вън от живота. Благодаря ти, Господи. Благодаря ти, Господи. Благодаря ти, Господи. Освобождение, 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 освобождение идва. Духовният климат се освобождава. Всяка връзка на врага, всяка душевна връзка, всяка душевна връзка, с която врагът ни е вързал, нека да се разкъса, да се разкъса. Всяка демонична душевна връзка да бъде разкъсана. Всяка демонична душевна връзка да бъде разкъсана. Искам да имам връзка с Бога. Искам духът ми да е свързан с Бога. Искам да бъда свързан с Бога. Всяка връзка, чрез която Сатана ме манипулира и контролира, да се разкъса. Всяко взаимоотношение, чрез което Сатана ме манипулира и контролира, да се разруши в името на Исус. Да се освободи в името на Исус. Отхвърлям духове на контрол, манипулация, чародейство, Езавел. Отхвърлям ги в живота ми. Не искам никой да ме манипулира и контролира. Където е духът на Господа, там е свобода. Искам господството на Божия дух. Ела, святи души, и господарове в живота. Всеки дух на контрол, манипулация, чародейство, Езавел, вън, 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 вън. Всяка верига, която сте сложили върху живота ми, върху семейството ми, върху работата ми, върху бизнеса, върху каквото е, върху църквата, всяка такава верига да се разруши сега. Вие се молим в единство. Матей 18 глава, 18 стих, връзваме и развързваме в единство. 19 стих, искаме в единство. 20 стих, събрани сме в единство. В името на Исус. Така че вие трябва да се подчинявате. Вие трябва да се подчинявате. Всеки нечист дух, където и да се намира. Всеки нечист дух, който се докосва до живота ни, където и да се намираш, не ме интересува, слушай словото на Господа. Махай се от живота ми, не само сега, но за винаги, в името на Исус. Бум! Бог е на Святия Дух. Псалм 35.
Ангел Господен да ги гони! Ангел Господен да ги гони! Вие ли че си духове? Ангел Господен да ви гони! Ангел Господен да ви гони! Ангел Господен да ви гони! Името на Исус Христос! Ангел Господен да ви гони! Алелуя! Всякакви такива, които са в небесното началство, власти, които имате някакъв контрол върху нас, ние ви връзваме. Връзваме ви. Също и тие, които са на земно ниво, демони. Връзваме ви в името на Исус и ви изгонваме. Разкъсваме вашите вериги. О, Псалм 149. Псалм 149. Хвала ще бъде в устата им и меч остър от двете страни в ръцете им. Кажи, хвала в устата ми, Божието Слово в ръцете ми. Аз ще воювам, хвала в устата ми. С хвала в устата ми. Днес роптание. Хвала в устата ми. Отхвърлям роптанието. Отхвърлям оплакването. Хвала в устата ми. Меч. Божието Слово. В ръката ми. За да въздавам възмездие на силите на тъмнината. Да ги връзвам с окови и вериги. Тази чест принадлежи на нас. Благодарим ти, Господи. Победа! Победа! Победа чрез кръвта! Победа чрез името! Победа чрез духа! Победа чрез вяра! Победа чрез словото! Победа в името на Исус! Отдаваме ти слава и хвалата! Освещение. Господи, всяка тъмнина, която е в мен, искам да стане светлина. Никакво тъмно място в мен. Пълно освещение. Пълно освещение. Духът ми, душата ми, тялото ми, пълно освещение. Пълно освещение. Духът ми осветен. Умът ми осветен чрез кръвта на Исуса. Волята ми осветена. Емоциите ми осветени. В името на Исус. Да бъде светлина в мен. Да бъде светлина в мен. Да бъде светлина. И в умът ми. В децата ми. Светлина в децата. И в бъдещите ви деца. Светлина да бъде. Светлина в родителите, светлина в съпрузите, в бъдещите съпрузи. Да бъде светлина, да бъде светлина. Дай им съпрузи и съпруги, Господи. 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 Пилето на Исус. Да се развършат. Изпрати Ребека, изпрати Ребека, изпрати Ребека, изпрати ангела си да докара Ребека, ангела да докара Ребека. И Ребека да изпрати, Господи, Ребека да също изпрати в името на Исус. Алелуя! Изпратени от Тебе, благодарим Ти, Господи, нека да се разруши робството на самотата. Робството на самотата. Робството на отхвърлянето, самотата, да се разруши в името на Исус. Никой да не е самотен. Мощно присъствие 24 часа за работането в живота ви. Мощно присъствие на Святия Дух. Ходене в вяра, ходене в вяра, ходене в вяра. Учиме да хода с вяра, учиме да хода с вяра. Учиме да ходя с вяра, не с гледане с вяра, не с чувстване с вяра. Учиме да ходя с вяра, Господи. Учиме да воювам с вяра.
Нека кажа, искам да бъда войн на Христа. Искам да бъда войн на Христа. Направи ме войн. Учи ме да воювам. Учи ме да воювам. Учи ме да воювам. Учи ръцете ми да воюват и да поразявам. А в името на Исуса Христа. Аз те моля за излизане от Египет. Излизаме от Египет. Мразя го Египет. Не искам Египет. Египет, мразя те. Искам да изляза от тебе. Чрез кръвта на Божия благ Исус. Свобода от Египет. Свобода от Египет. Има свобода в кръвта. Има свобода в кръвта. Има освобождение в кръвта. Излизаме от Египет. Излизаме от дома на Рабството. Отвори затворническите килии, Господи. Клетките на смъртта да се отворят. Клетките на смъртта да се отворят. Да излезем от затворническите килии. В името на Исус. Излизане! Излизане! От дома на Рабство. Слава на Пасхал, Гладне! Слава на Божие Гладне! Слава на Божие Гладне! Благославяме кръвта! Благославяме кръвта! Благославяме кръвта! И прилагам тази кръв! Дух, душа и тяло! Дух, душа и тяло! Върху семейството ми! Върху служението! Върху църквата! Върху бизнеса! Дух, душа и тяло! Дух, душа и тяло! Кръвта на Исуса прилагам! Излизаме! В името на Исус! Ние вече не сме роби. Излизаме. И то със семейството си. Със семейството си. С децата си. Със семейството си. Излизаме. О, какво откровение! Не излязоха без децата си. Не излязоха сами, излязоха цели семейства. Слава на Бога! Излизане със семействата. Излизане от мизерията. Излизане от дълговете. Излизане в името на Исус. Излизане от Египет. С богатството на Египет. Златото и среброто на Египет да дойде в църквата. Златото и среброто на Египет. Златото и среброто на света да дойде в църквата, за да се построи храма. Слава на Бога! Излизане от робство, дума на робство, знамения, чудеса, велики дела, знамения, чудеса, велики дела. О, Духа на Моисей, чудеса, знамения, велики дела, огненият храст, и да излизаме със силата на Бога, със силата на чудеса и знамения да излеземе. Нека кажем в името на Исус, аз и моя дом, излизаме от дома на Робството. Не, излизам сам. Със целия си дом излизам. Със целия си дом излизам. Не си оставям ни деца, ни съпруга, ни съпруг, който и да е. Не си оставям никой, излизам с дома си. Кръвта на Исус е силна за целия дом. Излизам от дома на Робството в името на Исус. Свобода! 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 Свобода чрез кръвта на Христа! Свобода чрез кръвта на Христа! О, постигате, Господи! Аз ти моля, тази моя плът, плътското естество, греховното естество, да бъде разпнато. Ей, тук се моли срещу личното, срещу аза. Аза, гордостта, пожеланията на плътта, похотта на живота, пожеланията на плътта, гордостта, похотта, в името на Исус, в името на Исус, разпвам я тая плът. Предавам моята плът, предавам моето тяло жертва жива, угодна на Бога като мое духовно служение. Давам на алтара моята плът. И не искам
съм да си тръгвал от там. Разпване на плата. Очистване от греха. Очистване от пороци. Очистване от всяко зло. В името на Исус, кръвта ти, Господи, духът ти, Господи, Галатяни 2.20, сраснах се с Христос. Вече не аз живея, а Христос живее в мене. И живота, който живея, живея го с вярата в Божия Син, който умря за мене, предаде себе си за мене. Сраснах се с Тебе, Господи. В името на Исус, дай ми сила да издържа всеки изпит. Дай ми сила да победя. Да издържа изпитите. Както Авраам издържа. Да издържа всеки изпит. Дай ми, Господи, да се храня с Божието Слово. Научи ме да се храня с Божието Слово. Да уповавам на Божието Слово. Не на очите си, а на Словото. Не на обстоятелствата, а на Словото. Да уповавам на Словото Божие. Нека Словото да стане основа на живота ми. В името на Исус. И накрая искам да видя през река Йордан. Дай да видя през река Йордан. Реката на видението. Реката, където Йоан видя гълъба. Да минем през тази река. Да видиме Твоето присъствие. Твоето присъствие да стане осезаемо. Tangible presence, tangible anointing. Осезаемо присъствие. Проявено, изявено. Господи, слушали сме много и във време, в което искаме да видим. Да видим Твоята слава. Ти си казал, повярвай и ще видиш. Повярвай и ще видиш. Ето вярвам да видя Твоята слава. Вярвам да видя възкресенската Ти сила. Вярвам да видя, Господи, преминаване през река Йордан и влизане в обещанията земя. Искам обещанията да станат реалност. Обещанията ти да станат реалност. Твоят мир в моето сърце. Твоята почивка в моето сърце. Твоят мир и в дома ми. Твоя мир и в служението и в работа. Твоят мир в семейството. Твоята почивка и Твоята победа. Дай ни победа. Имаме победа чрез кръвта на Исуса. Имаме сила. Имаме власт. Имаме изобилие. Имаме снабдяване. Йехова Ире. Господ вижда. Господ снабдява. Кажи, Господи, аз те приемам като Йехова Ире. Господ, който вижда всичко. Господ, който снабдява всичко. Доверявам ти се. Ти виждаш, ти снабдяваш. Всяка моя нужда според Твоето богатство. Възлагам всяка нужда. Е, сега идва едно нещо. Вярвам, че Бог ме води да разрушиме сега оковите на бедността. Дигни си ръцете, е така се, това е все едно Божие, меча на Духа Божието Слово. И кажи в името на Исус, аз се разкъсвам оковите на недоимъки бедност в моето семейство. Разкъсвам с Божието Слово. Оковите. Въз основа на победата на кръста.
изобилие. Изповядвам обещанието на Авраам. Ще те благословя и ще те направя за благословение. Господи, благослови ме и ме направи за благословение. Господи, благослови ме и ме направи за благословение. До краищата на земята. В името на Исус. В името на Исус. В името на Исус. Благодарим ти. Благодарим ти за победата. Победа над смъртта. Победа над болестите. Отвърнали ги тия болести. Болест, ти си ми враг. Аз не те искам. И ти заповядвам. Върн от дома ми. Да не се върнеш. Върн от дома ми. Върн от дома ми. Бедност, ти си мой враг. Върн от дома ми. Не те искам. Всеки дух, който блокира прогреса, блокира прогреса на църквата, блокира прогреса в професионалния прогрес, всеки дух на блокаж, в името на Исус, ние заставаме срещу тебе и ти се повярваме. Вън! Махай се! Не си живан, ти си победен, Исус те победи, вън от живота ми, вън от семейството, вън от бизнеса, вън от работата, вън от църквата и никога не се връщай повече. Господи, ние ти благодарим за победа. Благодарим ти за победа. Чувствате ли в духа, че става разчупване, разчупване. Направо се променя духовния климат. Направо се променя духовния климат. Ние не го виждаме, но то става. Бесове върчат на ляво и на дясно. Окови се разчупват. Ангелите на Господа са тук навсякъде. Духа на Бога се движи. Слава на Бога! За победата на кръста.
нещо. Това всичкото е прекрасно, което става. В момента има отворено небе. Ти се прибираш на отворено небе. Не позволявай на врага да го затваря. С огорчение, с неверие, защото някои ще бъдат отново атакувани. Но ти го очаквай. О, аз те чаках да дойдеш. Ой, ти не си знаеш, че ще дойдеш, обаче няма да те допусна в името на Исус. Атака! Има ли войни тук, искам да видя? Да, не ги ръка, ако си войника Господа. Войници, мирно! Атака! Слава на Бог! Искам да ви кажа, дръжте! Съпротивете се на Него, стоящи твърди във вярата. Амин! Така че като дойде се съпротивлява и продължаваме нататък. Ако върши нещо злобно, аз го виждам. Това в духа се случва. Виждате ли, че нещо става? Нещо става в духа. Слава на Бога. И така, поздравете се един друг в името на Господа. Ти можеш да извириш и да спеш много песен, ако искаш. И така, една ръка до фон. Слава, слава, слава и да не